Слънце, месечка искаш ли? Защото не ти месечка, че чувства вас, не е проблем. Да не забравяш да измиеш пакета или там почките, не знам. Да. Иначе аз мога да намигам се, няма ли ги? Много сте гадни. Не. Да. О, до сега гледах, показах на Гергана клипчето за ония ревнивец. Трагедия. О, жал. Не. Така. Ще моля да ще пише с нас. Не. Не, виж, има много мъничко. Знам дали са виждал. Не го изпихме. Ма да стоиш хора там, магазин за още. Колко колички сме. Не. Това ще е какво? Нормално. Обе едно време. По принцип е... Не бе, трябва да пием. Бира на време. Бира на време. Аз бира не пия. И аз. Ти не си знам как дахте бира ръче и всичко. И ето, питам, пари ли ръчета бе? Особено през носа.